На 9 се установи, че пациента изпада в задълбочава състоянието, изпада в мозъчна смърт, беше приведен в реанимация, където беше подготвен и кондициониран за експлантация на тези органи. Всичко това става, разбира се, след като ние установим признаците на мозъчна смърт и трябва да говорим задължително с неговите близки, които да вземат това решение. Искам да благодаря от името на цялото ръководство на болницата, на всички лекари в нашата болница, на близките му, че взеха това трудно решение в този труден момент, но те помогнаха на няколко човека да продължат живота си. Кой взема решението и кой, нека да го кажем така по-популярно, води преговорите с близките на съответния пациент? Всички донорски бази, каквато е нашата болница, имат координатор по донорство. Обикновено това е колега-реаниматор, който се занимава пряко с пациентите, които изпадат в мозъчна смърт, води преговорите с родителите им, близките им, хайде да кажем с близките им, взема тяхното становище, подготвя. Той има всъщност основната роля, движеща сила е на кондиционирането на този донор. Разбира се, включват се и много други лекари, защото това не може да стане само от един човек. Има лабораторни изследвания, неврологични изследвания, инвазивни изследвания с рентгенова диагностика. Така че много лекари се включват, но движещата сила трябва да бъде от координатора на болницата. Този координатор трябва да бъде сигурно и много добър психолог. Разбира се, много е тежко, с колегата сме говорили, тъй като трета реализирана донорска ситуация, имаме и два случая на мозъчна смърт, които близките отказаха. Значи най-тежкото не е медицинската част, най-тежкото е точно разговора с близките на пациентите, които трябва да бъдат убедени и да вземат това трудно решение, че и да, най-трудното е да убедиш близките, че този човек, който те вижда все още в леглото, с който апарата обдишва, който има сърдечна дейност, че той вече е починал. И да, точно това е най-тежкото. Колегата след това е доста разстроен емоционално. Това няма как да бъде. Нито един не може да се справи сам така. Предполагам, че вие сте имали подобни разговори с близките на такива пациенти. Какви аргументи могат да наделят в подобен случай? А трябва да се действа и много бързо. Аргументите са само едни. Да помогнем на другите хора. Тоест, ние трябва да бъдем милостиви към останалите, които са изпаднали в беда. Но трябва да разберем и да повярваме на лекаря, че нашия близък вече не е между живите. Въпреки, че той все още показва някаква жизнена дейност. Той не е между живите. Значи доверието в лекарите е най-важно. За да обясним на близките, че наистина този пациент вече не е между живите, трябва да повярват в лекарите. Иначе няма как. За съжаление, последните години, знаете, към медиците има голямо недоверие. И вашата телевизия и други са показвали много случаи, в които пациентите изказват своето недоволство от отношение, от гледане, от лекарски грешки, търсят. Но трябва отново да се повярва в лекарите. Абсолютно съм убеден, че няма лекар, който да иска да направи лекарска грешка, който да направи нещо така лошо на пациента. Всички лекари искат да помагат. И трябва това доверие да се върне. И когато близките са убедени, че лекарите в съответното лечебно заведение са направили всичко за този пациент, но той вече не е между живите, те се съгласяват. Нека да обясним и това. Защо във вашата болницата, която вие ръководите, вие успявате в подобни ситуации? Това е трети подобен случай с донорска ситуация, която да завършва щастливо за много други хора, вероятно, през последните месеци. А в същото време на други места в страната нямаме подобни примери. За мен всичко е въпрос на организация, на приемането на каузата от самите лекари. Първо, координатора по донорство трябва да бъде човек, който наистина така държи да осъществява това нещо. После ръководството на болницата трябва да помага на този човек. Той сам не може да се справи. Всички лекари в болницата трябва да са запознати с възможностите за така, да бъде кондициониран един донор и да помагат на колегата. Защото ето, както се случи, той пациент не лежеше в реанимация, където работи доктор Иванов, който е координатора по донорство. Той беше извикан долу в неврологично отделение, където да види пациента, да прецени дали този пациент по-нататък ще се подходящ за кондициониране. И всички в болницата трябва да работят. Не се ли работи в екип, не се ли работи с подкрепа и на ръководство и координатора, който трябва да бъде човек, който много да държи на това нещо. Затърси активно такива пациенти. Статистически
броя на починалите пациенти, 3 или 4% от тях се минават през мозъчната смърт и може тия хора да бъдат подадени като донори. Той трябва да ги издирва активно с помощта на всички колеги, които работят в тези отделения, където попадат такива пациенти, и да има подкрепата на ръководството. Няма как иначе да стане.